Красиви мои газелки, за да изглеждате толкова чудесно в рокля от газела, трябва да си я вземете. Освен, че сме изработили в този дълъг вариант, я имаме в още един цвят и в още една дължина. Роклята е изработена от материята масло, има сексапилно деколте, което при желание може да пристегнете и съответно да притворите. Имаме ето тази притурка в предната част. Имаме ръкавче, което е достатъчно свободно, еластично и прикриващо лакътя. Мястото, което всички ние искаме да скрием. Роклята пада тежко, благодарение на материята, от която е изработено масло. Маслото е нещо, което вие, освен че обичате да папкаме, всички ние обичаме и да носим, защото материята е подходяща за пролет, лято и дори за есен. Така че, момичета, тази страхотна рокля може да си я носите във всеки един сезон. Не я препоръчвам за зимата, ще ни бъде студено. Макар че имаме с какво да се топлим, то не я препоръчвам за зимата. Но задължително ви препоръчвам да имате клинче против протриване на бедра, особено ако я носите през лятото. Идват поводи, момичета, сватби, кръщенета, нещо, на което може да обличете това чудесно предложение. Изпращам ви много сладки целуки.